Здравейте хора, вие сте с Байпешъм. И днес ще ви покажем Боженица. И къща, където се укрил Васил Левски. И също, който е фен на BTS и е гледал Наруто Шипуден или Боруто, да спомене долу в коментарите Какаши е моя любим от Наруто. И да, днес ще ви разкажем малко повече за тази къща. Колега, можеш ли да продължиш? Тук се укривал Васил Левски преди много години. И тази къща е поправена, че тя е била много по-стара. Но византийците и турците са я строшили. Турците са я строшили. Сега малко грешка. И сега хората от село Боженица Снимам те, нали знаеш? създали пари. Да. Създали пари? Окей. Как се създават пари, младшин господине? Създават се, не знам как. От хартия по принцип, но както и да е. Разказвате. Какво да разказвам? Още нещо за тази невероятна къща, като гледам. Какво да кажем? Има страшно мазе. Окей, в мазето едва ли ще влизаме, защото трябва да викнем Heaven Bull за духовете. Да. Но можем да викнем кмета, който може да ни отвори и да ви покажем какво има. Да. Тази. Ма за жал си няма да го викаме, защото да. Още може. Не е страх, просто не може. Не знам къде. Ето е. Дайте да погледнете. Погледнете сега. Тъмница. Има и дъски. Някакво кошче. Добре, тук е Гаспар! Гаспар! Здравейте хора, пак сме ние. Избягахме от Гаспар, но след дълги и тежки 10 минути тичане се изморихме. Не, по-точно само 10 секунди той се измори. Той се измори, аз не се изморих. Не бяха 10. Аз съм трениран в шиноби. Не си. По-скоро тичахме 10 минути и вече умряхме. Кавички 10 минути, по-точно 10 секунди, но да. Абе, колко интересува? И какво да кажем? Това е Боженица. Това е великата Боженица. Ако искате още такива епизоди, не забравяйте да лайкнете видео и също да пак припомня да споменете в коментарите дали сте гледали Наруто и дали сте фенове на BTS. От нас, чао!